Hey, check it. What's up? Boy. Boy. А сега ще ви покажа как съм си подредила нещата в родилната чанта и какво ще ми бъде необходимо за болницата. Сега се отправяме към болницата, защото трябва да се правят записи на тоновете на бебчо, да видим матката как функционира, да видим дали се чувства добре. Трябва да се ходи веднъж седмично, когато влезнем в 9-ти месец. И сега отивам за втори път. Намираме се в болницата Селена, където проследяваме тоновете на бебето. Днеска бяхме на тонове и ми засякоха една контракция от по-силните. Съответно се наложи да се направи допълнителен преглед с ехограф и така нататък. И се установи всъщност, че бебето е много, много, много голямо и аз ще имам затруднения, даже много голям е риска да родя нормално, както аз реално очаквах и исках. Съответно се чухме с доктор Бончев и решихме да родя секцио, защото бебето е 4 кг. А аз съм вече един ден след термин. И колкото повече се чака, толкова по-зле става. Нито иска да излиза, нито има някакви признаци да излиза, нито имам разкритие. И общо заето имам затруднения. Добрата новина е, че стигнахме до там утре на 15 ноември да постъпя в болница и бебе Матиас да се появи на бял свят. Сега отиваме да правим изследвания. Аз още не знам как се чувствам. Толкова ми е, толкова емоции. Подебе плаках, смях се плаках. Но сега съм малко по-спокойна, защото така трябва. Сега отиваме да правим изследванията и ще ви държа в течение с всичко случващо се от тук нататък, защото плановете въобще не ни бяха такива, но се налага. В крайна сметка важно е бебче да излезе и да няма никакъв риск нито за мен, нито за бебче и всичко да мине наред. Стискайте ми палци! Добро утро! 15 ноември 2022, деня, в който всички ще се запознаем с бебе Матиас. 6:30 е, аз съм гладна, жадна и започвам да се оправям за болницата. Ще се опитам да ви държа максимално в течение с всичко случващо се, а вие ми стискайте палци. Всичко ще е наред, аз знам. Нямам търпение да го кушна, искам да го цункам така. Всичко необходимо е готово, всички изследвания са готови. Сега съм на система и чакаме да събере екипа. Ето е стаичката. Готов ли си? Няма. Ето 4 единици се роди. 4 единици се роди, тати. На 4 единици се роди. 11, 11. Тати. Няма. Тати на 4 единици. Матиас. Тати, брат. Роди се.
Да, ти ето е. Ето го знам, че е моят шуга. Ето го. Най-миличък. Да ходи на топло да го облекат. Я да ви видя. Здравейте! Един ден преди изписването сме. Искам да се включа с апдейт, с информация за моето състояние и за състоянието на бебето. Всичко е наред. Слава на Бога. Всичко е наред. Аз се възстановявам супер бързо. С малкия всичко е наред. Мина ортопедични прегледи, мина кръвни изследвания, мина всякакви, всичко, което е необходимо, за да се провери здравословното му състояние. Храни се добре, през 2 часа се събужда, кърмя го. Не е лесно, но факт не оспорваме, че по-голямо щастие от това няма. Наистина съм много, много, много щастлива. Тати също е много щастлив. Чака ни да си приберем. Утре ще дойдат да ни посрещнат и да си ни прибират вкъщи. И ето, че настъпи деня, в който да ни изпишат и да си ходим вкъщи. Чакаме да се съберем. Аз съм готова напълно. Ето го багажа. И той също е готов. И нямаме търпение да се прибираме. Дали му удобно? Да. Така, хора, 9 ноември днеска и получих пратка. Сега ще ви покажа какви красиви неща са изработени за рождения ден. Това са бомбонки, които ще почерпим близки, приятели, съседи. Ето има го името Матиас. Това също е подарък. Супер красота. И свети, между другото, има батерии. Много е красиво. Подаръци за гостите. С гравирано име, дата. И си остава един прекрасен спомен от събитието, къде може да се свържете с тях. Много благодарим. Просто са уникално красиви. Наистина много са се постарали за нас. Също така получихме и тази специална пратка за кръщането. Тук има свещи. Сега ще ви покажа какво има вътре. Имаме и книга, в която гостите ще напишат своите пожелания за Матиас. Искам Матиас един ден да ги види. И тук имаме кутийки, които са необходими за кръщенето, за кръщчето, за зехтин. Имаме сапунче с ангелче за нашето ангелче. Просто прекрасно! Много красиво! Нали, Лео?
един ден преди рождения ден, аз съм в мола, минавам през Джамбо, за да купя подаръци на Матия, с както трябва да купя балони, трябва да мина да взема тортата. Купя още няколко неща, така че хайде с мен! Така, хора, бяхме до мола, тъй като трябваше да купим на някои неща. Трябваше да купя обувки на Матия, плюшени играчки, които ще бъдат подаръци за малките ни гости, балони, свещи. Трябваше да мина да взема двете тортички, с които ще изненадаме Матия сутра сутринта. Трябваше да занеса моята рокля до шивачката, взема екстеншените от Balea Hair Extensions, за което много им благодаря. И така, общо взето, сега ще ви покажа какво взехме и как ще подготвиме нещата. Един годик. Грим, вече съм вкъщи, часа напредва и няма абсолютно никакво време. Включвам се набързо, за да ви кажа, че съм вече напълно готова и тръгваме към църквата. Така че ще ви включим директно там. Готови сме вече с всичко, пътуваме към църквата. Пълна е колата, най-важният човек е тотал. Много хубав ден, най-хубавия ден е днес, така че ще видите след малко какво се случва. И да. Let's go!